Next TV продължава. Аз съм в PlayStation зоната и изключително много се радвам, защото имам възможността да анонсирам за вас една от най-яките PlayStation игри, които излизат точно днес. Всъщност става дума за Little Big Planet 3, която може да видите на плазмата отзад. Играта наистина е много-много добра, но преди да започнем с ревюто, искам да обявя две награди, които ще раздадем по време на самото ревю. Това са тениска на Little Big Planet и чанта на Little Big Planet 3. А въпросът, който ще ви задам, за да може да спечелите тези прекрасни награди, докато тече ревюто в Twitch TV, е кой е актьорът, който озвучава главният антагонист в играта? Как се казва актьорът, който озвучава главният антагонист в Little Big Planet 3? Името на героя в играта е професор Нютън, а вие ще трябва да познаете името на актьора по време на ревюто, за да спечелите тези две прекрасни награди. По-късно ще ги стегнем от мейн деска с Роро. А сега вижте ревюто на Little Big Planet 3. Little Big Planet 3 е най-новото централно издание на ексклузивната PlayStation игра, която излиза в края на ноември за Европа. LBP е прекрасна комбинация от традиционна забавна платформа игра в сингъл и кооп режим и възможност за създаване на нива ин-гейм с помощта на сравнително лесни и достъпни инструменти. Главният герой от предишните части, симпатягата Sackboy, отново е тук. Този път той изследва креатор вселената, наречена Bunkum. Измамен от главният антагонист в лицето на професор Нютън, той освобождава трите титана, които в последствие трябва да унищожи с помощта на три допълнителни нови героя. В играта са налице всички традиционни Little Big Planet елементи плюс много новости. Sackboy има на разположение някои нови базисни функции плюс нови инструменти. Една от новостите е катеренето по мрежи и конструкции, но далеч по-важни и иновативни са новите гаджети. Един от тях е така нареченият пъмпинатор. Представлява нещо подобно на пистолет или сешоар, който може да издухва или всмуква платформи и колектабъл предмети. Blink Ball-ът пък ви дава възможност за телепортиране в специални зони. Ако изстреляте топката акуратно, може да се пренесете на зони, където нормално няма как да отидете. Булз бутушите ви дават двоен скок и въздушна засилка, има и много други гаджети. Всички тези нови функции правят играта из нивата наистина разнообразна. Има, разбира се, и всякакви нови декорации за правене на нива, плюс възможности за костюмизиране на героят ви. Базисните нива от друга страна са само 4. Веднага бързам да кажа, че те имат много поднива, голям обем и редица скрити екстри за взимане, за които ще трябва да се връщате в последствие повече от един път. Колектабъл декорациите за създаване на къстъм нива и обличане на героят са 300, което дава доста реплей стойност, въпреки по-малкото наброй нива спрямо предишните части. Има и нова възможност за изпълняване на странични квестове от другите са герои из нивата. Извън по-късият синглплеер, единственият друг недостатък, който забелязах, е забавянето на поп-ъп менюто при натискане на съответния бутон. При по-продължително използване този недостатък наистина става виден и досаден. Вероятно новото студио Sumo Digital, което пое юздите от предишния девелопър Media Molecule, ще адресира проблема скоро. Без съмнение обаче централната промяна в играта идва от наличието на цели 3 нови допълнителни героя, освен знаменития Sackboy. Първият от тях се казва Отсок. Странният чорап представлява същество подобно на куче, което може да тича бързо по прави повърхности и да отскача от стени. Тогъл от друга страна е голям, масивен, барбароноподобен герой, който манипулира платформите и препятствията предимно с тежестта и обема си. Тогъл има и миниатюрна версия, която позволява преминаване през тесни пролуки. Слоуп пък има тотално различна функция. Той е сак птица, която може да лети и да пренася предмети, сграбчвайки ги с ногтите си. На моменти може да комбинирате по два сак героя, като да речем Sackboy може да язди от сок, което е доста забавно. Птицата може да пренася някой от другите герои и така нататък.
Местата и различните препятствия, през които преминавате, са наистина много идейни и разнообразни. Има всякакви видове платформи, изпълняващи различни функции, и след първоначалните базисни туториал препятствия, често ще ви се налага да сменяте инструментите спрямо ситуацията. Разбира се, ще видите и доста мини-игри от всякакъв тип. Както предполагам, вече сте се убедили, визуално играта изглежда точно толкова пъстра и откачена, колкото се очаква. Всичко около вас е многоцветно, многопластово и подвижно. Тъй като темата за ръчна изработка на нива и кооперативен мултиплеер е твърде дълга и обширна, ви обещавам, че ще я засегнем в някои от следващите издания на предаването. За сега най-важното, което мога да ви кажа със сигурност, е, че дори да не се интересувате лично от създаване на нива, както и в предишните части, може да играете нива, създадени от другите играчи, на готово. Независимо дали притежавате Current или Last Gen платформа, не трябва да пропускате Little Big Planet 3.